От пресцентъра на областна дирекция на Мевере София съобщиха за някои по-характерни закононарушения, установени при проведената на 29 март специализирана полицейска операция. Припомняме, че полицейската операция беше за превенция на нарушенията на изборното законодателство. Паралелно с това, полицейските действия бяха насочени и към противодействие на конвенционалната престъпност и път на безопасност. Пердопските полицаи установиха малолетни извършители на кражба. Работата по случая започнала след поступил сигнал от продавач в магазин за алкохол и тютюневи изделия в Пирдоп, че от обекта са откраднати 26 електронни наргелета на обща стойност 364 лева. В хода на проведените оперативно-издирвателни действия криминалистите разкрили, че престъпното посегателство е дело на две момичета на 12 и 14 години и едно момче на 12 години. Материалите по случая са докладвани в прокуратурата с мнение за прилагане на разпоредбите на член 61 от Наказателния кодекс.